Повече от 30 българи полицаи в Съединените щати са на първа линия в борбата с престъпността. В сегашната ситуация отговарят и за поддържането на реда в борбата с COVID-19. Наскоро те се обединиха в Българо-американска полицейска асоциация. Как Чикаго, градът с най-голямата българска общност, се справя с кризата? Вижте разказа на полицая Давид Беков пред нашия репортер Надежда Василева. Българин от Видин е сред пазителите на реда в Чикаго в условията на извънредната ситуация. Ние сме първата линия, която е, когато някой се обади 911, ние сме тези, които отговаряме, разследваме и взимаме мерки. Аз работя като обикновено ченге в кола, в патрулираща кола. Аз работя в южната част на Чикаго, където престъпността е малко по-голяма, може би доста по-голяма. В интернет от Българо-американската полицейска асоциация отправят призив към хората. Избягвайте паниката, мислете логично и със здрав разум. Прекратете разпространението на коронавируса, като си стоите вкъщи. Паника има, естествено, че има, но положението не е зле според мен. В магазините все още има храна, има тоалетна хартия, има всичките необходими продукти, от които човек би могъл да се нуждае. Бизнесите са затворили, тези, които не са най-нужните бизнеси. Няма големи проблеми, хората са добре. Седят си вкъщи доброволно, повечето от нас, понеже никой не би искал да разпространява вируса. Затворени са публичните места, парковете, баровете, клубовете. По принцип на улицата няма хора, няма събирания на хора повече от 2 или 3 човека. Полицаите са снабдени с маски и ръкавици, а заразата в града се увеличава. В моята станция, където ние работим, ние сме около почти 650 полицаи, нямаме проблеми, нямаме случаи на нас от наши болни. Знам, че в Чикаго има вече полицаи, които са заразени. Давид Беков идва в Америка, когато е 15 годишен. Завършил е криминология и право. Вижда съществена разлика между американските и европейските полицаи. Почти като военни са американските полицаи, в хубавия смисъл на думата, не в лошия. Но и препятствията, които имат, са доста по-различни от тези, които европейските полицаи имат. Наистина е съвсем различна вселена. Полицаят от Чикаго има и послание към близки и приятели в България. Бих им казал да бъдат разумни, да се пазят. Българските полицаи в Америка полагат усилия да намерят още свои колеги сънародници, които са зад океана с мисия да помагат.